Здравейте, драги зрители! Здравейте! Днес е Архангелова задушница. Бог да прости нашите починали близки. Днес Бог да прости. Не случайно е това нещо тук пред нас. Това е символа на задушница. Но, важното е да се погрижим за живите. И точно заради това и днешната тема. Темата свързана с биоенергийното лечение. Известно още като екстрасензорика, като екстрасензориката е само усещането на лечението. Някъде го познават и като рейки, така са го сложили новени американците. Китай му казват цигун. Няма значение. Има най-различни. Важното е, че това е въздействие върху енергийното поле на човека. Винаги се задаваме въпроса как така. Има ли такова нещо или няма? Отговор има, защото ние сме енергийни същества, стоим се от енергийни полета и стоящите вълни енергийни. Така че има все пак някакъв шанс, някаква възможност да се извърши регулация на енергийно ниво на тези полета, така че да бъдем по-здрави и да се чувстваме по-добре в кожата си. Днес с Станислав ще представим дата клона на енергийната медицина. На нашата енергийна медицина. Той ще представи клона, който е свързан с така наречените енергийни операции, а там ще добавим накрая още нещо много интересно, тъй че гледате до края. Аз ще представя клона, който е свързан с енергийната регулация и диагностика. Станислав, ти имаш думата. Така. Интересното при операциите, така да го кажа, е, че се повлияват пациентите много бързо. Това е особеното. Поне при случаите, когато нещата са винаги са успешни, това е доста често. Чудесата се случват на момент. Имах пациент, който в същия ден си беше изключил кръка, близо тук през вратата, едва куцайки. Така се извинява. В последния момент му се е случило. Седна, прегледа го и, както се казва, на енергийно ниво махнах нещата, които са увредени и ги замених с такива, които... Всъщност това е както са в стандартната медицина са трансплантациите. Точно. Тоест целият орган, система се маха и се сменя с съответно копие, което няма, разбира се, съответното увреждане на енергийно ниво. Така, да, точно така. Специално при мен веднага ще си зададете въпроса откъде получаваш резервните части. Нали? Да, това е най-интересното. Това е интересното. Създават се. Нали, лично аз ги създавам, много уповавайки се на връзката си с Бог. Просто, да се вика, поръчно ми се едно, да кажем така, с поръчител. С колечето сгъстявам материята и се получава. Крака, ръце, кости, мускули, всичко това може да си го направите. Етапили сме се тук с наши ученици и така нататък, но общо взето всеки може да се научи. Получава се доста интересно, че нещата енергийно ги махаш, слагаш другите и те работят. И те работят много успешно. Толкова успешно, че за 10 минути човека, след 10 минути този пациент, да ви кажа, само му казах сега стани, се разходи напред-назад да видиш как е. Той става, ходи, няма никакви примерно мъчителни физиономии по него, няма болка, която изпитва. Това е. Това е чудото. Това е към което се стремиме. Нали? Хубавото е, че нещата се получават веднага. Нали, аз имам такова усещане, че колкото по-бързо се действа, колкото по-малко време има от травмата до лечението, толкова по-бързо ще се повлияят нещата.
Това безспорно е така, защото материята е трудно подвижна, докато не е запечатила твърдо образа на увреждането, е значително по-лесно да се промени, защото винаги нашите зрители биха се дали въпрос, добре, какво става, означава, че всеки идва моментално се оправи. Нали, да, има го оправянето, началната етап на оправянето го има, но забравяйте, че материята и енергията са свързани, те преминават много от друго. И ремонтирайки фактически енергийното поле на човек, ние принуждаваме материята да се промени, т.е. да се получи здравяването на материално ниво. Точно там е и процеса на една след друга такива итерации се казват, или поредица от въздействия. Променя се, връща се промяната и обратно. Защото материята наистина е по-бавна. Тя няма такъв отскок, тя има инертност. Това е много важно да се знае. Всички биха запитали дали колко пъти и какво да. Различно е. Зависи до каква степен наистина съм слав прав, до каква степен е навлязал проблема, до каква степен се запечатал в материята. Материалната част. Общо взето човек почва в един момент да се чувства като автомонтьор. Идва съответната проблемна кола, да го кажем така. Сменяте там чарковете, които са за смяна, колата си тръгва. Това звучи грубо, обаче точно това са ми усещанията и аз искам да ги предам едно към едно. Наистина сложно е човек да съпоставя човек с колата. Но нещата имат някакъв такъв оттенък. Идват хората, на този крак, на този ръка, колянци и така нататък. Нещата така изглеждат. И аз искам да предам точно истината, кое как се чувства. Нали? Това са моите усещания. Пак казвам, че това аз го чувствам така. Вие може да го усетите по друг начин. Няма еднакво усещане на практика. Ето и разликата. Фактически, другата част, това, което аз се занимавам, се основава на регулацията. На идеята, че всичко в човешкия организъм е взаимосвързано на енергийно ниво, и на физическо ниво, и на химическо ниво. Абсолютно връзка между органите и системите в човешкия организъм. Това не съм го открил аз, открили са го още китайските 3000 години преди началото на Христовата ера. Те са го открили, описали са го, дали своите препоръки, създали своята акупунктура, акупресура, така и своите методи за въздействие, за лечение, които също енергийни, разбира се. Разбира се, аз го открих за себе си, след това разбрах, че те са го открили, но какво да се прави? Много хора им се случва да открият Америка отново и отново. Не е това толкова проблема. По-важното е, че наистина това е нещо, което се преоткрива постоянно, което означава, че наистина развитието на даден човек, като действащ тази посока, върви по един и същ път, както е вряло преди това. Лично аз се радвам, че съм преоткрил нещо за себе си, и за вас, като сте моите пациенти. И разликата е, отново казвам, аз търся взаимовръзките, причините, защо нещо се е повредило. Ето тук може би така има малко разлика. Всъщност, ако се върнем пак към ремонтирането на една кола, например, аз все пак ще проверя какво става с маслената помпа, ако също при двигателя, или с радиатора, ако е прегрял, за да не прегрял отново. Може би това е най-ценното, че всъщност комбинирайки двата метода, ние ще постигнем съответно желанието от всички вас резултати. Здраво работеща кола. Точно така. Тъй, че това, което се основава всъщност енергетиката, е на разбирането, че организм е единно цяло и в основата на тази енергийна система стоят бъбреците. Сега ще видим там тайна, която не е тайна за същата медицина, но за нашата като че ли е такава. Бъбреците се наричат корените на живота. От тях зависи нашето енергийно състояние, нашата работоспособност, нашето психическо и физическо здраве. Без тях и с увредени бъбреци сме за никъде. Всеки от вас го опитал или го усетил и по-добре да не го усещат тези, които не са го усетили. Тъй, че пазете си ги. Те са корените на живота. Ще се обърна веднага към съвременната медицина. Да, тя познава как работи бъбрека. Разбира се.
Там има много химически процеси, реакции, физически, химически и какво ли не. Знае се, че това е бариера между вътрешната и външната среда. Знае се, че фактически там минава регулацията и всъщност това е орган, който поддържа хомеостазата в организма, т.е. да отговаря вътрешната среда на външната. Разбира се. Изключително важен орган. Пазете си ги. На тази фон винаги съм се чудил да тия хора как така се дават един бъбрец за трансплантация и какво става там? Една голяма питанка има там. Да. Особеното е, че се беше родил един арабин с 4 бъбрека. Той каза, аз съм благословен от Бога и няма да дам нито един от тях. Умен човек. Така, тъй, че в следващото предаване ще ви запознаваме с това как работи системата, как се поставят диагнозите, какви съответни причини, следствени връзки има. Да ви отваряме очите, за да може сами да си търсите проблемите в организма и така нататък. Но днес ми се ще да кажа още нещо за това, което ще видите след този филм. Ще има много интересно филмче, което е също енергийна медицина. Но тя е всъщност нещо, може би още по-интересно, защото фактически там става въпрос за така наречените безкръвни операции. Но не тези, които сега ги рекламират, нали, че през такива малки отворчета, вкарват маркучето и отпред има диодче и така. Не за тях, разбира се, става въпрос за истинските лечители от Филипините, които извършват безкръвни операции. Ще видите един уникален филм, върху който аз ще направя коментар. Ще видите как се берат огромни тумори от пациентите, от телата им. Както казват, това той си крие в ръцете. Трудно биха скрили подобно нещо в ръцете си. Такова нещо. Ще видите нещо невероятно, как пациента се поставя да легне на една маса. Вкарва се в определено ниво на хипнозно състояние, след което се лъчителя вкарва на енергийно ниво, ръката си вътре в организма му, в тялото му и вади тумора. Потича малко кръв, венозна, съвсем малко, вади се огромния тумор. След което не остава никаква следа, накрая пациента бива забърсан просто с една кърпа отгоре от лекото появилата се венозна кръв. Да. Ще видите нещо невероятно. Невероятно. Аз го видях за първ път скоро и бях първоначално шокиран, така че предупреждавам хората, точно този епизод ще бъде шокиращ. Ще видите чудото, ще бъдете свидетели на чудото. Още повече, че това чудо, този филм преди 10 години го донесе една жена от Русия, която отиде там при тези хора, даже повече от 10. От 94-та година. Може, колко бързо лети времето. Преди 15 години, значи грешка, която жена отиде специално се обучава, тя е лечителка, руска лечителка, която отиде се обучава там на тези безкръвни операции. Само мога да спомена, че сумата, която струва обучението е $40,000. Тъй, че филмът е напълно автентичен. Не го пропускайте. Струва си гледането. Благодарим за вниманието.